Здравейте, да покажа как работи. Ето да ви покажа, че няма интернет, е изключен. Флашката, антенката и отиваме на Windows, Media Player, TV. Ето ги вече избраните канали, които са 12. Избираме TV7, терминал, цъкаме два пъти на него, зарежда. Как се промени във времето? Много се промени във времето, така както се сменят модерните стилове и жанрове, така и фолка се промени, върви в крак с времето, по-модерни звуци, така вкарват се повече ритъм от другите видове музика, дуети с рапъри, знаеш, по-дискотечни парчета и изпълнителите, които се придържат към това, пеят повече по нощните заведения, а класиците като мене пеем по повече семейни тържества, рождени дни, юбилеи, сватби, така ресторански участия, концерти по празници на градове, на села. Но не само по повече промени, ти си те са по-млади момичета. Ето тук сменим другата програма. Отиваме на държава. И заедно с това новите TV News. католиците в целия свят. Ватикана TV News на телевизора. Него като върховен наказан монарх. А този върховен монарх от кого е съветван? Кои са лицата, които го съветват? Разбира се, че Свети Отец Папата има своите хора, с които работи. Това са кардинали, това са институции, това са така секретарията, който работи с него. И съответно бихме сравнили длъжностите като човека, който е веднага след Свети Отец Папата, като един министър-председател на една страна, от друга страна програмата за деня. Този състав, с който той работи, има отделни секции, които отговарят за различните континенти, за различните територии в света. И така Свети Отец Папата е не само информиран, но и ръководи църквата в целия свят, защото самата дума католическа църква означава универсална и това е равностойно, че тя е вселенска, тя обгръща целия свят. И папата е като Наполи продължава да играем по-добре с Фосака. А пък контратаките на Интер се разреждат все повече, дали да рухаха физически играчите на Валтер Мазари. Все още не сме видяли Фреди Гори в папата. Хауши. Гула. Сие. Хауши. Гула. Изглежда имате погрешно мнение за мен, господине. Нямам лоши намерения, повярвай ми. Просто ми харесва аромата на парфюмът и ми хрумна да го добавим към лосьона. Как пък не? Повярвай ми, не бих сторил нищо против волята ти. И щом ти казвам, че харесвам парфюма ти, значи е така. Добре. Добре, аз мога да го добавя към формулата. Той също е мое творение. Така ли? Тогава да се залавяме за работа. Надявам се само двете смеси да се окажат съвместими и да не се похаби формулата. Имам ти пълно доверие. Малица. Благодаря. За какво? Че ми вярваш.
Ето, наистина ли? Страхотно! Аз искам веднага да изразя и моята радост и това радост, която съвсем наскоро имах възможност да споделя с Свети Отец Папата, че той се ползва и с една симпатия от страна на медиите тук в България. И ние почти всеки ден го виждаме в новините или в някоя негова изява, която се показва на нашите... Моя президент, монсеньор, следва папата в Туитър. Така че ние се подготвихме много сериозно за тази среща. Искам да кажа на нашите зрители, че ни отне над 3 месеца това ваше посещение след първите ви 2, които бяха отново в мои предавания. И с какво толкова бяхте зает, монсеньор? Ами, в католическата църква, според канон... Не може да продадете мъжа си в Базар.бг, но може да продадете всичко останало. Базар.бг, българският сайт за безплатни обяви.